Уважаеми зрители, двете с Майя никога не сме пушили. Ама всъщност си точно си признат, че от време на време никога цигара. Никога не съм палила Оле, цигара. ужас, Боже, никога не сме пушили. Така. И затова не можем да разберем страстните пушачи, така да се изразе. И защо толкова трудно е да се откажат цигарите. Според статистиката обаче над 2 милиона българи са заклети пушачи. Да, в България ужасно много се пуши. Ето защо днес поканихме един терапевт, който ще ни демонстрира нов, непознат до сега метод за отказване от тютюнопушенето. Както казва, нали, знаете, Марк Твен, толкова е лесно да се откажат цигарите. Отказвал съм ги над 100 пъти. Абсолютно. Тази обаче всъщност теория е много различна от всички, които сме използвали в опитите си да се откажем от цигарите. Не включва никотинови заместители, медикаменти, имате предвид метода, по който аз работя. Да, точно така. Само за Марк Твен една вметка искам да направя. Че това с 100 опита, най-малко 100 пъти, всички пушачи го използват за оправдание, поне по един път в живота си, да се покажат като по-интелигентни, а от друга страна се чувстват по-спокойни, когато някой на който толкова се възхищават, в крайна сметка има същия порок и същия проблем. Вие имали ли сте този порок? Да, аз съм пушила 18 години. Не вярвам. Всички така казват. Да, благодаря. Да, 18 години съм пушила. Последните 2-3 от тях бях много тежък пушач. Пуших 2 кутии на ден. Татко, съжалявам, че го чу. И съм пробвала какви ли не методи за отказване на цигарите, с хапчета, с сила на волята, с всичко, с игли в ушите също, какви ли не неща. Пушачите се подлагат на какво ли не, когато искат да откажат цигарите. Добре, да не е достатъчно само една воля. Не е достатъчно само една воля, защото зависимостта като проблем има два компонента – физически и психически. Зависимостта към цигарите, психическия компонент е 95% от проблема. Това да си държиш така цигарата? Не. Вярата, че цигарата ти доставя удоволствие. И те успокоява, когато си нервен. И те успокоява, или ти помага да се отпуснеш, или точно обратното, да се концентрираш, когато имаш нужда да се концентрираш. Точно това реално ни натоварва, защото ти непрекъснато ми вземи цигари, да наседнеш върху тях. Имам ли цигари, нямам ли цигари? И никъде не тръгваш без да си вземеш цигари. Където и да отиваш, мислиш вече там пуши ли си или не се пуши. Значи по-добре да кажем на уважаемите зрители, по-добре не дайте да започвате да пушите. То е страшно. Определено и най-лесният начин да се откажеш от пушенето е никога да не започваш. Точно така. Всъщност ние всички започваме да пушим заради всички останали, които пушат. Въпреки че точно тези, които пушат, са първите, които ни съветват да не започваме и на всеки един от тях му се иска никога да не е започвал да пуши. Ние с Майя не пушим, така че, уважаеми зрители, съвсем сериозно ви казваме, не дейте да започвате изобщо да пушите, няма никакъв смисъл. Давате излишни пари, след което си докарвате ужасно неприятни болести и в крайна сметка какво получавате? Бюджета се намалява. Кожата ви на дамите, особено кожата се... Да, аз смятам, че специално за жените това е един ужасен лукс. Значи толкова пари даваме за хубава козметика, а в крайна сметка вредим на собствената си красота по този начин. И кожа, и зъби страдат. Всеки ден стотици пъти го правим. Не го правим 1 или 2 пъти в годината, а го правим всеки ден, по цял ден, от сутрин до вечер. Ние българите се шегуваме с пияниците. Какво казваме? Един пие от радост, един пие от мъка, един пие от сутринта. Ние пушачите правим същото. Пием от радост, пушим от радост, пушим от мъка и накрая се оказва, че пушим от сутринта. От сутринта, непрекъснато. Всеки пушач може да си спомни как е започнал да пуши. Дали си спомнят точно първата цигара, няма значение, но помни в какви обстоятелства е пропушил, какво е било. И всички пушачи си спомнят колко неприятни са били първите цигари и колко трудно им е било да се научат да пушат. Но нито един пушач не може да си спомни кога е взел решението да стане пушач и да пуши докато е жив. А в крайна сметка се оказва това. Пробваме само една цигара и след това се оказва, че сме пушили като мене 18 години. Кога съм ги пушил? От едната експериментална цигара. Започва и вече цели 18 години. И капана штраква с това, че първата цигара или първите няколко са толкова неприятни и толкова трудно е да се научиш да вдишваш този дим. Такова, но слава Богу, станах до там. И точно това подлъгва пушачите да си мислят, че те могат да го контролират или могат да го спрат винаги, когато поискат. Или няма начин да се пристрастят, защото им е неприятно. Ама това е момента на наркоманията. Тя е точно на зависимостта. Точно така. Зависимостта на наркоманията към всичко, зависимостта към всички субстанции. Мислиш, че владееш положението, а се оказва, че можеш да го контролираш и че можеш да го
оставиш, когато решиш. Обаче най-хубавото, уважаеми зрители, е какво, че все пак ние можем да откажем цигарите, ако имаме такъв проблем. И сега след малко, само след малко, ще разберете кой е най-новия метод и ефикасен, надявам се, нали? Много ефикасен. Абсолютно. Да. Ако останете с нас, ще го разберете.